Зашла и ти, Радина Червенова, вече е при нас. Предстои след малко в опасни връзки да се занимаете с една опасна тема. Не знам какво ще кажа хората. Опасна и много важна. За това. И ще я така представя с въпрос към вас, защото вие сте популярни, харесвани и затова доста обсъждани хора. Ти също. Как на вас ви влияе? Доста чуждо? Преди ние да въобще да се намесим в цялата тази работа, да слушаме. Да, с моето мнение ще си го кажа в рубриката след това, но на вас как ви влияе чуждото мнение? Докосва ли ви? Кой отговор искате? Колега, моля да започнете вие. Честния или други? Честния. Винаги искаме честния отговор. Еми, дремени. Понеже, сега с две думи, аз съм свикнал на обществено мнение от дете покрай майка си, Катерина Евро, нали, още от зараждането си, така да се каже, съм свикнал с това хората да обсъждат някакви неща и да говорят. Отдавна съм го надмогнал това, да речем. Ти си доказателство, че човек може да има защита с времето. То се създава сега. Ако трябва да кажем сериозно, се създава защита. Трябва човек да има все пак механизми, които да се защитава. Има много чувствителни хора, популярни чувствителни хора, които не издържат на удара. Селена Гомес, между другото, един от световните примери за това. Ултрапопулярен човек, който призна, че на нея е много тежко и действа коментарите и мненията на хората, когато ги чете в социалните мрежи, се чувства зле. Има и други, например в моя случай, които не читат нищо и въобще не ги интересува какво мислят другите. Деси, аз това, което мога да кажа съвсем накратко, е, че се опитвам да отсея конструктивна критика, ако има някаква в обратната връзка, която получавам, а това, което е чист хейт, просто го игнорирам. Ами границата между здравословното и нездравословно чуждо мнение след малко в опасни връзки. Здравейте в опасни връзки. Оказва се, че един от най-силните ни страхове, които пречат на щастието, успехите и любовта, е страхът от мнението на другите. Повечето хора прекалено много се влияят от оценката на околните, което им пречи да живеят живота си по начина, който им харесва. Да се съобразяваме ли, да неглижираме ли, да си влияем ли? По тази тема ще си говорим с психолога Кристиана Стефанова и журналист Антон Стефанов. Добре дошли. Първо към Кристиана. Кристиана, вярно ли е, че колкото по-ниска е самооценката на един човек, толкова повече чуждото мнение определя живота му? Ще си позволя да започна с едно кратко обяснение на това какво всъщност представлява самооценката и кога се формира, за да отговоря на въпроса ти. Но всъщност около 2,5-3 години се оказва, че ние вече имаме съзнанието за това, че сме отделни личности. Започваме да се оглеждаме в очите най-напред на близките си, на хората от най-близкото ни обкръжение, тези, които полагат грижи за нас, и съответно да отсъждаме от една страна през собственото ни усещане за способност, от друга страна приемайки това, което околните казват за нас, за нашите способности, за нашите възможности, за нашите успехи или неуспехи. В този ред на мисли, ако родителите ни са били подкрепящи и са уважавали нашите усилия и са ни казвали браво, продължавай по този начин, много възможно е ние да сме изградили здрава самооценка. Всъщност, самооценката е това да знаем собствената си стойност, да се оглеждаме в очите на другите и да намираме позитивен отговор, т.е. да бъдем подкрепени в това какво всъщност подкрепени за собствената си стойност. Това означава, че пак всичко започва от детството и от семейството. След това идват приятелите, след това идва партньора. Непрекъснато има чуждо мнение и то влияе на тази самооценка. Точно така е, да. Всъщност, американският психолог Елиот Аронсън говори, че човекът е социално животно. Тоест, ние няма как да се изолираме. Ние живеем в социум и в този ред на мисли мнението на хората около нас, близкото ни обкръжение, обществото ни няма как да бъдат избегнати. Но на твоя въпрос от преди малко, всъщност, можем до голяма степен да влияем, да не се влияем от мнението на околните, ако имаме здрава самооценка. Ако, за съжаление, не сме успяли като деца и сме били поставени в среда, която не е била подкрепяща, можем да я развием в последствие. Това е добрата новина. Тоест, с една здрава самооценка ние не сме до толкова зависими от мнението на околните и съответно по-лесно приемаме така критика. Има и един парадокс към Тони, защото ти общуваш с много популярни хора. А парадоксът е, че когато си независим от чуждото мнение, като че ли хората те харесват повече? О, различно е да ти кажа. Има една доза съизмерване.
Всеки иска да се съизмерва с другия. И ми прави впечатление, че най-негативно настроените хора са тези, които много малко са успели в този живот. Те обикновено в социалните мрежи дори не се показват с лице. Те се крият зад картинки с цветчета, животинки, неща. И хейтят, плюят. И както много ми хареса това, което каза Сашо в преди рекламите. Много хора, популярни, казват дреме ми. Но има и други. И аз съм свидетел на тях, които са, разбира се, по-малка група, но се преживяват този хейт по много странен начин. Те се затварят, изолират. Помня един случай с една певица, около която се шумеше за нейния развод. Няма да споменавам имена, позволи ми това. И тогава тя така се затвори в себе си, че дори спря участията си и не излизаше никъде. Криси много по-добре ще го обясни от мен, защо се получава така. Но наистина човек трябва да изгради много добра самооценка за себе си, за да преодолее този хейт. Защото иначе той е само губеж в тази ситуация. А за да си печелиш, ти трябва наистина да кажеш, дреме ми, не ми пука за това, което пишете. И ще дам пример със себе си. Неотдавна участвах в едно предаване, което се излучва цяла седмица. И това предаване има страница във Фейсбук. И аз направих следния експеримент. Ще отговарям на всеки, който пише каквото и да пише. Имаше хора, няма да ви обяснявам какъв хейт. И аз отговарях на абсолютно всеки. И казвам, така и така обяснявах защо участвам, обяснявах защо съм там. Дори някои ми се извиниха от тези, които хейтят. Така че понякога и това има значение. Понякога и това, когато ти разговаряш с хората и казваш своята гледна точка, има положителен ефект във вашето общуване. Така, но само факта да се хареса човек, да бъде приет ли е това, което го кара толкова много да се влияе от чуждото мнение. Ами не само, всъщност, връщайки се отново към самооценката, тя е в основата на това. Ако ние самите нямаме усещане за собствената си стойност, много вероятно е мнението на околните да ни засяга толкова дълбоко. А според теб, възможно ли е изобщо човек да не обръща внимание? Ето Сашо преди малко каза, аз не чета, не обръщам внимание, но това се изгражда с времето. Абсолютно. Смятам, че това е умение, както и самооценката, както и самочувствието и вярата в себе си. Неща, върху които работим, ако ги нямаме изначално. Разбира се, вярвам, че всеки един от нас отчита под някаква форма, не ми се иска да използвам думата хейт, но критиката, омразата, негативните коментари, независимо дали в социалните мрежи или наживо. Но въпросът е, доколко ще позволиш те да влязат в личния ти свят и да те разклатят из основи. Защото когато ти знаеш собствената си стойност, един коментар, който цели единствено да те уязви, не би трябвало да те докосне дълбоко. Само да кажа за харесването. Популярните хора много обичат да бъдат харесвани. Ами и това тази абсолютно база се гради тяхната точно репутация. Така, и това е абсолютно нормално и естествено. Но в този живот не могат всички да те харесват. Да вземем елементарен пример. Човек популярен прави нещо благородно. Решава да прави дарение на някого. Нали знаеш, че това няма да се приеме еднозначно и от едните, и от другите. Едните ще кажат, браво, този човек е страхотен, той прави едно добро дело. Другите ще кажат, мани готова, бе, той си прави пиар. Разбираш ли, има една много хубава мисъл, ще я цитирам сега. Едни се радват, че... Едни не харесват това, че розата има бодли, но други се радват, че бодлите имат рози. Да. Просто много е... Хората се фокусират в различни неща. И най-доброто нещо да направиш, винаги ще се намерят хейтери, които да кажат, ти си един нещастник, ти си такъв, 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 такъв. Нека сега да видим една дама, която е чест наш гост. Какво всъщност тя мисли по темите, които дискутираме? Нека да чуем Мадлен Алгафари. Мнението на другите ни влияе разболяващо, мнението на другите ни влияе оздравяващо. Човека е социално същество, като повечето бозайници, и той не може да не живее в група. Дори бавно започва да умира, ако е изолиран. Имаме и една поговорка, т.е. дори не е поговорка, един израз какво ще кажат другите, който понякога в България се конкурира с 10-те Божи заповеди, да не говорим, че понякога ги предшества.
който израз, ако е в свръхдоза, ако зависимостта ни от мнението на другите е твърде голяма, вече говорим за някакви нездрави прояви в поведението ни. Изобщо всяка крайност е нездрава, така както да не сме изобщо заинтересовани от това какво мислят другите, както и да сме тотално зависими от това какво мислят другите, и двете крайности са патология. Зависими сме от хорското мнение, защото сме хора, но много е свързано с самооценката. Ако един човек има по-добра самооценка, ако той се чувства добре в кожата си, може би малко по-малко ще се повлиява от мнението на околните. Ако обаче той не е сигурен в себе си, много често срещу хикс ще става хикс прим, срещу игрък игрък прим, срещу зет прим, и накрая дори няма и да знае кой е той, защото се изтрива идентичността в очакването да се угоди на чуждите очаквания. Не само, че е важно да се съобразяваме с чуждото мнение, а е необходимо да се съобразяваме с чуждото мнение, защото не сме вълци единаци, защото сме хора, защото сме свързани. Защото ефекта на пеперудата не е просто метафора, а е чиста наука, и ние сме свързани на едно невидимо енергийно ниво, и ако не взимаме под внимание през така наречената преценка на реалността, т.е. усета ни за това, за коя ситуация, срещу кой човек, какъв модел на реагиране е подходящ, ние няма да имаме самите, ние печеливши ходове и удовлетворени потребности, които зависят всъщност от другия, защото човек е устроен така, че нито една своя потребност да не може да задоволи самичък. Ето сега, според Мадлен Алгафари, няма вариант да не се съобразяваме с чуждото мнение, защото сме обвързани. Веднага контрирам Мадлен, колкото и да ми е симпатична и колкото и да я уважавам като психолог, не може ти да се вслушваш в мнението на Сулю Пулю и който и да е, какво ти казва. Тук сега Пенко от Сусорлево иска да каже на Илон Мъск да не праща ракета добре, на Марса. Добре, Тони, сега. Тони, ти Илон се съобразяваш може... само с мнението на хората, които не, харесваш напротив, и те познават. Момент сега, само да кажа. Когато има някаква градивна критика, аз се вслушвам в нея, чета я, дори отговарям, но никой не може да ме задължи да я приема. Знаеш ли, че когато бяха протестите на жълтите павета, аз се разминавах с мнението на много хора, които мои приятели във Фейсбук. Знаеш ли колко хора съм блокирал във Фейсбук? 400 човека. Значи социалната мрежа дава един уникален шанс. Като някой не диша с твоята чистота и като някой не е на твоята позиция и мнение, не е нужно вие да се обременявате. Нито ти ще дойдеш на моето мнение, нито аз ще дойда на твоето мнение. Да, но същевременно анонимността дава възможност за много хейт. Не само, тук не става въпрос за анонимност, тук става въпрос за приятелски, за приятели в твоята френд листа. Но да можеш да приемаш критиката, всъщност и мнението на другите е ценно качество, което трябва да развиваме. Но не е нужно ти да слушаш всеки какво ти казва. Защото разбира се, значи, това за блок. За това, че блокираш хората, които имат различно мнение. Разбира се, че ги блокирам. А животът е прекалено кратък. Аз да си го съкръщавам, за да се обяснявам на някой аз какво мисля. Добре, Кристияна, кажи къде е границата. Има ли такава? Абсолютно. Абсолютно смятам, че човек, когато знае собствената си стойност и умява да защити позицията си, дори с риск на това да развали приятелства, да не поддържа вече контакти, които хората са на различни мнения. Но това, когато ти знаеш собствената си стойност, когато знаеш какво представляваш, когато имаш ясна позиция, ти се умяваш както да я представиш навън и да я комуникираш по един здрав начин, така и да приемаш или не мнението на другите. Това... Критикувате някой, който ти никога няма да видиш този живот. Да? Ти няма да седнеш с него никога на една маса. Ти няма да си с него в някаква компания. А защо те докосва толкова дълбоко, че имаш потребността да го изхвърлиш? Да, в същото време обаче този човек, той не мисли постоянно за това какво е направил, какво ти е казал, как те е обидил. А това остава в главата на много хора с по-лабилна психика и обръща животи в крайна сметка. Това казвам. Дори някои го приемат страшно тежко. Това повлиява на кариерата им. Да. Разбираш ли, повлиява на кариерата? И затова искам да питам, Кристияна, дай някакви съвети, как тези хора могат да си направят броня срещу това, да се съхранят. Тези, които са най-уязвими. Споменах колко е важно всъщност самооценката да бъде изградена още в ранна детска възраст, но ако това не се е случило, можем да си помогнем сами, всъщност да започнем да я градим от начало. Всеки един човек има собствена стойност и е много важно да има очите, за да я види. Дори когато средата е враждебна, дори когато около себе си срещаш хора, които целенасочено искат да те уязвят. Всъщност всеки един от нас може да направи
едно кратко упражнение и то е през благодарността. През това да, не знам, да се сетиш за 5 свои качества, които са ценни, които смяташ, че са твой плюс, които изграждат твоята личност и с които се гордееш. Дори ако започнем на базово ниво, това, че можем да вдишваме въздух всеки Божий ден, да се събуждаме, да комуникираме, всичко това са неща, за които много често забравяме да благодарим, просто защото те са факт в живота ни. И ако човек всеки ден си наложи тези упражнения, те ще станат навик и ще помогнат. Но в случай, че пак говорим за популярни хора, може би, но и за всякакви хора говорим. Само едно изречение ще кажа. Защото сега ми хрумна и се сетих за покойната Стоянка Мутафова. В едно гениално интервю питат я: с какво искате да ви запомнят хората? И тя отговаря: пука ми как ще ме запомнят. Светла и паметна Стояна. Наистина трябва да не ни пука как, какво мислят хората. Това е когато това си го изградиш и имаш така това самочувствие. Ама добре, ама всеки трябва да си говорим. Говорим за тръгнем от тинейджерите, да, младите хора, които сега тръгват и в професията си. Те са уязвими. И в случая как реагираш на един хейт, който може да действително много да ти обърне живота. През разбирането. Започваш да се оправдаваш или чакаш да затихне и не му обръщаш внимание. Кое е правилно? Зависи за теб какво е важно. Аз не мисля, че има единна формула, това е правилно и ние всички вървим по тая линия. Но когато можеш да аргументираш позицията си навън и да не позволяваш чуждото мнение до такава степен да те бележи, всъщност можеш да се чувстваш добре дори в една среда, която не те приема изцяло. Разбира се, имаш свободната воля да промениш средата, приятелския кръг, обкръжението си. Всъщност ние не сме статични в някаква определена среда и да кажем, че нали, след като нашата собствена среда не ни приема или ни кара да се чувстваме зле, ние можем да, нали, единствено да се погубим. Без да съм психолог, ще кажа само едно. Не трябва да обръщаме внимание на хора, от които нашия живот по никакъв начин не зависи. Тези хора не са в твоя кръг. Тези хора по никакъв начин няма да променят твоя живот. Не обръщай внимание на тях. Аз не съм психолог, не мога да го кажа толкова хубаво като Криси. Но като човек журналист, наистина се опитвам се и го правя и мисля, че съм го постигнал, да не се обръща внимание на това негативно отношение. Защото ние живеем в поляризиран свят. Ние се караме за всичко. От една страна ще са Морфов и Василев, да, от друга ще са Диана и примери, Юлиан Вербов. Искаш. Примери, трети ще се карат искаш за паметник на армията. Но не знам искам само един финален въпрос. Защо, като че ли вече скромността не краси човека и какъв е ефекта, ако не можеш да заявиш сам себе си? Аз смятам, разбира се, в нейната крайна фаза на това да си скромен до такава степен, че да седиш въгъла, да си свел поглед надолу и да позволяваш живота да тече покрай теб и ти просто да го наблюдаваш като страничен наблюдател. Скромността може да краси човека до толкова, доколкото да не влизаме в егото като желание да доминираш над другите с чувството за превъзходство, но през здравата самооценка. Тоест, ти можеш да бъдеш скромен човек, без да го натрапваш на другите хора и без да оставаш сянка, т.е. да знаеш позитивите си и да успяваш да ги комуникираш навън, така че да все пак да бъдеш видим. Точно така е, защото пък ставаме свидетели на другата крайност. И тук мненията са поляризирани, разбира се, защото има много хора без грам талант, без грам качество, обаче самочувствие до небето. Така че и това е другата крайност. Просто трябва винаги някъде истината е по средата. Винаги трябва хем да сме скромни, но да си имаме нашето вътрешно самочувствие, че това, което сме направили, е добро. Така е. Всъщност ние да имаме самочувствие за себе си, да изградим своето аз, което няма нищо общо с егоизма. Точно. Това финал беше всичко от нас за днес. Бъдете не само здрави, но и здраво мислещи. Имайте предвид мнението на другите, но не се влияйте крайно от него. Ще се видим отново другата сряда. Вие останете с преди обед. Магиосници на дансинга. Как 6 български момичета триумфираха на престижен форум за кей-поп танци в Южна Корея.